почни. Чакайте, на туалет значи. Айде, чакай. На туалет тъчи. Абсолютно готов. Не може ли сега? В ръба, да. В момента отваряме вилото. Ние отваряме вилото. Отваряме вилото, добре. Какво направи ти, бе? Какво направи ти? Какво стана тук, бе, бои? Няма, бои, боже, какво? Какво стана, бе? Какво да пал назад, по-важно е. Бе, направо се изкърти, човек. Заръкъм с капчета. Капчета, Козари! И не му мисли. Как ще го залепим, бе? Капчета! Стани, между Ще другото. взема капчета, това ще го пазим. Ще ги пазим. Уче едно голямо парчение, че майката си и пава, човек. Ме отдениш моя къщу. Я, си. Не става, човек. Няма да стане. Това е много... Ето го направи. Ето го свършено. О, то подава, е. Тук подава. Не, майко. Майко. Щупих ми кинеба, бе, човек.